19 работодатели обявиха общо 104 свободни работни места, предимно в сферата на добива на руди и неметали, производството на компоненти за автомобилостроението, търговията, хотелиерството и ресторантьорството, шивашката и мебелната промишленост и в областта на кредитирането. Младежката трудова борса бе посетена от 160 младежи. Имахме борса и миналия месец. Организираме специално за младежите. Тя е в съответствие с националния план за изпълнение на Европейската гаранция за младежта и има за цел да подпомогне младите хора да си намерят работа и да облегчим до известна степен младежката безработица. Поканени са всички безработни младежи, които са регистрирани в бюрото по труда. Разчитаме на индивидуалните контакти и, разбира се, младите хора да намерят своята реализация. Тук са поканени предимно фирми от Русе и Русенска община. Общите констатации от обратната връзка с присъствалите на трудовата борса са, че я намират за полезна като възможност за директни контакти с работодателите.